Нямам търпение да ви споделя нещо, върху което работих 1,5 година. Приблизително вече около 1500 часа труд върху него и съм изключително горд, че в крайна сметка го държа в ръцете си. И искам да ви го покажа. Ще има много видеа в тая посока, но нека да започнем по-скоро първо с разглеждане на основната част. И стигаме до тази прекрасна книга. Всичко е по мой дизайн. Наистина се е получило доста добре. Голяма е, около половин килограм. Тежичка. Има доста информация и доста интересни неща, които може да намерите вътре в нея. На първо време можете да видите и пътната карта. Всъщност с нейна помощ можете да се ориентирате как да четете книгата. Тъй като е големичка, все пак е 704 страници и определено много малко хора биха отделили възможност и време да я прочитат цялата. Затова е направена с пътна карта за всеки по нещо. В следващите видеа ще споделя малко повече за нея и за всичко останало вътре в